Добър ден, аз съм Анелия. Добър ден, аз съм Николай. Вие сте с новините на ТВ Младеж при Първо основно училище Свети Кирил и Методий. Ще ви представим клуб Млад журналист. Ще ви срещнем с госпожа Динева. Откритите уроци, традиции и иновации. Рубриката ни "Вие сте на ход". Клуб Млад журналист е по програма "Твоя час". Участниците в него представят себе си. Клуб Млад журналист ще ви научи да разберете всичко от всекиго с малки тайни и хитрини. Да говорим добре, без да казваме демек, значи а. Има смешки, грешки до припадък, да не говорим, че творческото вдъхновение е на 6, а смехът на 250. Не пропускате единствено и само във вторник при госпожа Маркова и в сряда при господин Дончев. От 31 октомври 2016 година в Първо основно училище Свети Кирил и Методий, град Гоце Делчев, стартира проекта Еразъм плюс К2. С партньорите от Република Чехия, Испания и Литва. Екипът, който спечели проекта и ще работи до края на месец август 2017 година, е в състав: Натка Динева, координатор на проекта, членове Христина Попаркова, Василка Ванюшкина и Елия Динев. Проектът е в синхрон с основната мисия на Първо основно училище Свети Кирил и Методий за подготовка на коректно способни, креативно мислещи, с практически знания и умения млади хора. А сега нашият репортер Ники ще ви срещне с госпожа Динева. Какъв проект по Еразъм Плюс е спечелил нашето училище? Проектът е на европейската програма Еразъм Плюс и представлява квалификационна дейност 2. Това е проекти за иновации и сътрудничество за обмен на добри практики само между училища. Кои учители ще работят по този проект? Учителите, които ще работят по този проект, съм аз, госпожа Динева, която съм координатор на проекта, госпожа Василка Ванюшкина, господин Илия Динев и госпожа Христина Попаркова. По какви направления ще се работи? Направленията, по които ще се работи, първото от тях са ученето на чужди езици и по-специално на английски език. Ученето на чужди езици ще бъде чрез различни социални дейности, някои от които са спорт, здравословно хранене, готвене и също така театър и драма на английски език, както култура и традиции. Кои държави и кои училища са партньори на нашето училище? Партньорите са Чехия, Испания, Турция и Литва, а България е координатор на проекта. С какво ще се обогати училищния живот с този проект? Най-важното, което ще бъде за всички ученици, които изучават английски език, е, че ще видят новости в образованието по английски език. Ще работят в една платформа, която се нарича TwinSpace. Тя представлява виртуално пространство, в което учениците ще изнасят и ще наблюдават как уроци и ще видят как другите техни съученици се справят с знанията по английски език. Благодаря. Откритите уроци в Първо основно училище Свети Кирил и Методий са традиция, която никога не е прекъсвала. Днес тя е обогатена с иновативни методи, които дават възможност на учениците за по-голяма изява. В урока по математика при госпожа Силва Тричкова учениците работеха с желание, използвайки JumpMath, подход, който улеснява учениците и ги въвлича в условния свят на знаци и числа, като провокира тяхното любопитство и им създава усещане за успех. В Тримата братя и Златната ябълка, открит урок по литература в 5-я клас с преподавател Ангелина Маркова, бяхме свидетели на гора от ръце, изкрящи детски очички и стойностни разсъждения върху любимата вълшебна приказка, хармонията и взаимоотношенията. Сега с Анелия и Макси ще се пренесем в урока по литература "Една българка" в 7-ми клас. Госпожо Попаркова, бихте ли ни споделили какво мислите за откритите уроци като традиция и иновация? Наистина, откритите уроци станаха традиция в нашето училище, особено важи това за методическото обединение по български език и литература и история и цивилизация. В урока на седмокласниците целта беше чрез драматизацията на част от разказа "Една българка" учениците да усетят
атмосферата на историческото време, а именно страшното, смутното време, както го описва и самия Вазов, страхът, който е сковал след разбиването на Ботевата чета българите, които не смеят да реагират по никакъв начин на поробителя. Единствено сред тях се откроява само баба Илийца и това бе много умело показано в драматизацията. Героите в тази сценка наистина бяха се вживели в своята роля и успяха да покажат на учениците и на гостите, на другите присъстващи в класната стая, така как те приемат героите. Тоест, усети се духът на страшното време, на насилничеството от страната на поробителя и страхът сковаваш българите и на фона на този всеобщ страх изпъкна героичното поведение на баба Илийца, която с много упоритост, такт и умение успя да се докосне до сърцето на Хаджи Хасан ага и да й разреши да се качи на ладията. Много са иновациите, които по принцип ние използваме в часовете. Не са само драматизация, презентации, използваме много често илюстрации или необичайни въпроси, в смисъл такъв отклоняващи се малко от самия текст, свързани с житейски проблеми, които провокират учениците да мислят в часовете и да отговарят на тях. Благодаря много. Харесват ли ви този вид уроци? Ами да, те са много иновативни и според мен са доста хубав начин да се научи повече за героя. Когато аз при първия ми прочит на една българка на Иван Вазов, аз всъщност си помислих, че Хаджи Хасан ага е отрицателен герой. Но какъвто той е. Но когато думите на баба Илийца въздействаха върху мен, аз всъщност усетих как човещината се отключва в него, когато се споменават за децата и за тяхното здраве. Благодаря. И сега е ред на рубриката ни "Вие сте на ход". Здравейте! Вярвате ли в дядо Коледа? Не. Защо? Имам доказателство. Сами си ми признавам. Очаквате ли празника? Да. Добре, благодарим. Добре. А очаквате ли Коледа? Да. А защо не вярвате в дядо Коледа? Защото това измислици. Добре, благодарим. Сте ли в дядо Коледа? Да, то е олицетворение на доброто и всичко хубаво. А очаквате ли Коледа? Да, с нетърпение, за да получа новия си таблет. Благодаря.